Проникна ми в снагата Твоето слънце, проветри ми косите Твоя вятър, просторът Ти в душата ми се вля, а тъмните Ти нощи ме научиха да диря светлината при звездите. Ти вдъхна в мене мисълта за вечност, защото съществуваше преди да стана Твоя, защото Твоето море бе вечно преди да ме изкъпе в своята пяна. Бях хубава, защото Ти бе хубава преди да ме родиш. Бях пълна с топла обич, защото зреели житата, когато съм се раждала. Покорна бях и непокорна, защото Ти си търпелива и бунтовна. Сега аз вяхна и се разцъфтявам, умирам и се раждам, защото Ти, откакто свят светува, умираш и се раждаш и цъфтиш.